Здравейте на всички! Аз съм Руми. Аз съм Алекс, а ние сме Руал. В днешното видео ще направим топ 5 филми, които задължително трябва да гледате. И също така забравихме да кажем, че се извиняваме, че не сме качвали от много време. Да, това беше защото бяхме на училище, домашни учим и да, няма как. И също така не забравяйте, ти го кажи. Също така не забравяйте да оставите по един лайк, да коментирате какво искате да е следващото видео и да се абонирате за нашия канал с камбанката и да натиснете АЛ, за да ви излизат всички известия, когато качим ново видео. Да започваме. Номер 1. Зоотрополис е много вдъхновяващ детски филм. Той те кара никога да не се отказваш от мечтите си и поуката е, че винаги мечтите се сбъдват, стига да се потрудиш достатъчно. Номер 2. Кулпа Мия и Кулпа Туя. Това е поредица, която всеки човек трябва да гледа. Те са част от популярната трилогия Кулпаблес на испанската писателка Мерседес Рон. Тази поредица са романтични драми с елементи на съвременна тинейджерска литература, изпълнени с напрежение, страст и семейни конфликти. Номер 3. Гарфилд. Гарфилд е оранжев котарак, създаден от Джим Дейвис през 1978 година. Е известен със своя хумор, мързел и огромна любов към озаната. Трябва да го гледате. Номер 4. Сериалът From. From е мистериозен хорър сериал, който излиза през 2022 година и бързо привлича вниманието на феновете на свръхестествените и напрегнати истории. Разказва се за мистериозен град, в който хората попадат без обяснение и не могат да избягат. Градът е заобиколен от гъста гора, а нощем ужасяващи същества излизат за да ловуват. Номер 5. Мегазвяра 2. Мегазвяра 2 е екшън трилър от 2023 година, продължение на Мегазвяра от 2018 година. Филмът отново ни връща в света на преисторическите акули, мегалодони, като този път опасността е още по-голяма. И това беше всичко от нас. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да оставите по един мощен лайк на това видео и да се абонирате за нашия канал, като чукнете камбанката и изберете АЛ, за да ви излизат всички известия, когато качим ново видео. Аз съм Руми. Аз съм Алекс, вие сте Руал и чао!